Sie ist Kaka. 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 Леко.
Неко, точно така, разбира се, той рисува само неко. Рисува, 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 взел да се стъмва и то се скрило в един малък шкаф. Послушно да видя своя сенсей, той изгледа си съвет и реши да се скрие. Да. Стана вече тъмна нощ и извън шкафа започнали да се чуват странни трясъци, бутаници, викове, крясъци и всякакви такива зловещи шумове, но той разбира се не излизал. Какво също било навън? Плъх. Този, точно така, един гигантски страшен плъх. Бил голям плъх, по-голям подобното. Този храм бил магиосен и вечер, когато се стъмнило, изведе го до един огромен кръвожарен плъх. Където обаче не знам какво се случило, той само се седява тихичко, кротко си спал, мърва се, вие лавиелицата и шкотелицата, той не обръща внимание. До сутринта се събудил и какво да види? Неко, който бил рисувал по стената предната вечер, се облизвали доволно. Какво според вас е станало с плъха? Точно така, Неко са изяли плъха, пожелали за стените и преборили големи плъх и го победили. Така, малкото подобно се прибрал при своето казало, при своята... Точно така, прибрал се при тях и заживели щастливо до края на дните си. А когато малкото кодомо порасло, вече не бил кодомо, стана възрастен мъж, стана велик художник. Какво според вас си усъл само този художник? Не, него, точно така. Значи, за последен път, да видим думите, които взехме днес. Как беше майка? Как беше баща? Чи, чи. Как беше дете? Кодомо. Кодомо, точно така. Я това ми го казвам. Уверенство три пъти. Кодомо. Знаете какво правят? Сами казвам. Три пъти са мен. Казвам. И какво къде имаме като допълнение към някакво семейство? Точно. Харесва ли приказка? Да. Значи за напред ще продължавам да ви разказвам за такива приказки. Това беше урока за днес. С вас, които съм в групата с японски, ще се видим в сряда.